Доброе утро. Доброе утро. А то делчу, как и про те телефоны, так как у мама. Глядай, саму, каков колов медали, глядай. Вика, батя, дали, Вика, дома вспоминаешь, глядай, как ги проделчу. Айфони те номер едно, айфони, глядай. Глядай те телефонист, как ги прай. Чакай да го включим малко по айфон. Добро утро. Ябълчичката светла. Чакай ги прай. Ой, дядка. Добро утро. Събудихте ли се, маскари? Абе, малко ми е труден тоя айфон на мене, майка му. Така, режим въключение, режим Вайбър сети. Време. Добре ли? Световая связь. Добре, как работаешь това? Режим модема. Как се пуска интернета? Как се пуска интернета на айфона, бе? Мобилни данни, как е? Баба майка му да е. Режим модема, параметри, Вайбър сети. Някой знае ли как е, бе? Някъде трябваше да пише мобиле дата. Аз за мобиле дата помня, ама така ли помня? Ко беше? Мобиле дата, не знам кой. Клавиатури, шрифт. Така. Добро утро. Сега искам да кажа нещо, защото мене много ма дразнат тия работи и някакви такива откачени. Сега дойде ли това интернет тук? Куда ми? Месенджера тук. Разрешить, добавить телефон, номера, далее, не сейчас, актуализирование, сега, искам да кажа нещо, хората малко да бъдат така по-реални. Значи, гледам тук, че има някакви хора, няма кой да правят, например, или някаква няма кой да я наебе, или нещо има някакви проблеми семейни, или нещо безпаричие, или нещо има някаква нервност. И започват да пишат простоти. Така. Сега вчера
гледам там под един пост, пишат Асеновград за по-добър живот. И почват да пишат за ЕСПИ Ауто глупости. Така били сменили радиатори, не знам какво сменили, не знам какво не били сменили и започват да пишат глупости. Аз не мога да ги разбера тия хора. Не на Стефан да му правя нещо, защото знаете, че аз като ида в ЕСПИ Ауто и веднага влизам в сервиза. Аз не чакам. Както и да е, сега няма да обяснявам на хората. Е, вчера видяхте, веднага ми смениха плочката на генератора на секундата. Ето, колата зарежда, сега ще ида от брат му да си взема акумулатора. Нали, аз мислях, че ми е от акумулатора, ама ние, той не зарежда. 13 и 20, като зарежда, няма как да върви. Сега зарежда 14 и 60. И слушам ги там, се разправят, говорят глупости за Стефан ЕСПИ Ауто. И сега, кой ще ви кажа? Добър живот ли? Какъв живот? Тук даже едно момиче ми е писала някакви глупости. Сега ще ви кажа как се и казва. Даже някаква Лилия Георгиева беше. И ми е писала, че ми липсват 7-то години. Ви сега, кой ще каже на тебе, Лилия? На тебе ти давам съвет да не се фащаш с мене, защото ще изгориш като байрамска свещ, да знаеш. Лилия ли си, каква си? С мене не се хващай. По-добре така да си мълчиш. И на мене дали ми липсват 7-то години, ти не можеш да ми ги кажеш, защото те гледам, че си бая хърла. Много си по-малка от мене. Разбираш ли? Аз ще го кажа, че това е в добър живот да гледат там. Но не дей да си отваряте устата и да говорите глупости за Стефан или за ЕСПИ Ауто. Защото много хора му завиждат. Това е най-добрия сервис, да го знаете от мене. Ма най-добрия сервис. Още с отиването, абе защо на мене един път не ми се случи аджаба? Защо на мене ми правиха аудито, всичките коли, турбини? Как на мене един път не можа да се оплача от тях? Как един път, бе, един път нещо да не съм доволен? Ми като не си доволен, не дей го приказвай, тук сме от един град. Как може да идите да говорите такива глупости и това всичкото се гледа? Сменили им радиаторите и какъв кура ми сменили и не знам кой, не знам що. И вече ще правим на Стефан Кал. Ще му пръднете на кура на Стефан и на ЕСПИ Ауто. На кура. Ще го гледате как си кара последен модел джип. Живее си там като палат му е сервиза. Па ви ще му напишете на кура на Стефан. Значи тук има болни хора. Болни хора. Сега за кур ли е? За какво е? Не знам, ама сега не може да тръгнете вие да пишете и та тръгнала и на мен да пише. Абе, ей, това момиче първо трябва да се запознай с мене, защото свещите ми са много силни, нали знаете? Значи, как да и го обясням на нея? И аз на мене ми липсвали 7 години. Ба на мене не знам кой ми липсва, ама на нея кой ще и липсва. Болни хора. Болни хора. Знаеш колко хора има болни? А? Ама как да не е Стефан номер едно? Ами те, а това... Ми так. Били са разделили с брат му, не знам какви са тия глупости. Сега те дали са разделили, като ги гледам само какви коментари, направо модът са пресере. А какво искате от момчето е? Какъв е на вас проблема, бе? Щото му завиждат и те, дето имат сервизи, и те му завиждат. Аз да ви го кажа. На секундата отивам и ми прави, ей, спирачки на аудито, това на аудито, на климатици на тая кола, на уна кола. Защо аджаба аз един път нямам проблем? Един път, той да е, един път само да имам проблеми, да чуете аз да говоря такива глупости. А? Значи, не е хубаво така, тук сме от един град да се говорят такива глупости. Няма значение, Асеновград за по-добър живот ли е, това е онлай вътре да пишат. Ми като не си доволен, не го пишете, иди той момчето ще ви върне парите, ей. Абе, ако нещо има, ялти на мене, аз ще му кажа да ви върне парите, не се излагайте да пишете такива
Вие не може да го бутнете този сервис, разбирате ли? Колкото и да приказвате и да си ги, и да се клечете, и да се правите на интересни, ама няма ко да се едосвам. Защо ги пишат тези работи? И нещо, някой майстора, ако нещо е сбъркал, например, защо да казва SPL-то? Стефан ли му го прави? Мърши! Стефан ли ти го прави това нещо? Сега може работника да ни го е разбирал нещо, да е ставал или лъжат. Това е. Той момчето работи повече от тях, те тръгнали да му окипезяват фирмата. Няма да стане, бе. Няма да стане, това е най-доброто там, бе. Аз като гледам колко клиенти има, вчера отидах, плочката за генератора, веднага с слагане, с майсторлък 70 лева, с отстъпката. Не дейте така, бе. Вие за мене говорите, ама не мога да стигнете, да? Не можеш и ми фаните, ето хубавия кур, ето хубавия кур в гащичките, дето ми е. Имам хубав кур и она и тя да гледа какъва беше, де да я знам. Емилия ли бе, какъва беше, аз го забравих. И пише ми сега, че ми липсва и ми го пише вътре в това. Ми напиши ми го на месенджера, ма. Напиши ми го хората да те видят. Какво ми го пишеш там, мисли, че тя ще ма бутне мене. Ще ма бутнеш, ама утре. Сега чакам да ми отговори на месенджера и виж, пред вас ви го казвам, ако искам мога да се видим на живо, да й го кажа в очите на това нещо. Ма, така да ми го пише, че ми липсват на мене годините. Аз знам, че ми липсват, ма не тя да ми го каже. Значи аз не съм на 5 години, аз съм на 55 години, разбираш ли? 55, това не са 5 години. Или 10 години. Те, защото хората мене нима знаят, а тя тръгнала мен да ме плюй. Ба как ще стане тая работа, ма? А? Той е кой е кур, да им го навре човек. Би той като... Тие хора побъркаха се, бе. Или е безпаричие, или семейно положение, или нещо, не знам... Това се побъркава тия хора. Та завист, той аз викам, че само на мене ми завижда. То, Боже, вчера като го видях, обаче се пише под скрит профил. Ми ти като си много отворен, напиши го с картинката там да те видиме кой си. За какво трябва да го прави с фалшив профил да се правят на интересни и да пишат? Ми напиши го с снимката, напиши си телефона, както аз го правя, както аз ви го казвам. Да въеба в умрелите палшоци, да въеба. Църковни мишки. Църковни мишки, мишки от класа. Да въеба в пачаврите, да въеба. Както и да е. Това вече е ебите му майката. Те ще огледат клипа, който иска да огледа. Но не е хубаво да се говорят такива работи. Това е най-добрият сервис. Те тръгнали да говорят за Стефан. Какви сте вие, бе? Имате ли акъл в тези глави, бе? Като гледам колите, там не могат да си вземат въздух тези хора, бе. Като има нещо, го казваш директно. Или отиваш, момчето, ако не ви върне парите. Аз без да съм го питал, си одържам кура. Някой, който не е доволен, ако Стефан не му върне парите, аз ще си смея на името. Значи не е хубаво сега така. Как се на вас ви се случват тия работи? На мене що генератора не ми отказа вчера? А? На мене защо не ми отказа генератора? Смениха ми плочката и веднага взе да ми зарежда 14,60. Защо? На мене ясни са... Чакай бе, татко, чакай си ми... Не. Ама мили сума, ето, погледни го то, Журко. Чакай, ма тати, чакай. Та, ко да ви кажа? Не е хубаво така. Тук сме от един град, аз доскоро съм въхвалял всичките от Асенов град, обаче май съм се объркал. Поне от Асенов град ни го очаквах това, да знаете. Никога винаги съм говорил за Асенов град,
и съм палял свещи от 6 лева за град Асеновград. Това са някакви мостовски помаци. Това са някакви... Това да го напиши, тоя човек да му даде Господ много проблеми. Вижте, кой ви казвам. Искам да му даде и аз ще го разберам кое. Той нека да се крие с такава картинка да няма и да се прави на интересен. Идеете така, бе. Ама ми тия ти работи там. Как може да говорят такива работи? Не се ядосва. Не е го така. Его, Димитър, питайте го. Нали, сега ни е там. Над 2000 лева пари е взимал. Абе, кой взима в сервиз над 2000? 2300 или 2400, Димитър Тодоров? Питайте го да видите колко пари е взимал, като си ги е заработил. Ей, много, много гадни буклуци има, да знаете. Много. Тръгнали тия на мен да ми пишат. Да едете на Веселин Джоков кура. Веско? А? Абе, много ме е досла, бе. Как може да пише, бе, Стефан Еспиалото? Как мога да пишете за това момче? Това... Той работи повече. Аз не съм видял някакъв друг сервис шефа да работи повече от работниците. Вчера целия, ви го показах, он е Мерседес, правеше, целия беше омазан момчето. И тук имаше, и тук, и целия беше омазан. Бъдете малко по-коректни така. А? Ще им го дадеш целия. Ох, котю. Той аз ще им го дам. Само ще му замеля, че аз имам кожичка. Нали? Ни, на мене ние сме с кожичка имам аз. На мене не ми е така съблечен като смок. Така леко ще му замеля главата и който иска дъртия кур ще го усети. Деба майка му, деба. Хора да се излагат тук само. Да пишат и у нея момчета да са такова там. Ще укипизявате сервиза. Ще отварите кура на Стефан. Отиваш на секундата, частите ти са готови. На секундата, бе, вчера ги обиколих всичките майстори за това реле специално за моята кола. Един гол кур. Отивам при Стефан веднага. Нали видяхте, нали ви направих клип? Не да му правя реклама. Вие виждате, аз като ида при него и съм номер едно. Няма да чакам. Веднага влезнах вътре, нали ма видяхте? Директно, само му се обадих, вика ялай и веднага ми дадаха майстор, трак, трак, смениха ми и това е. Какво има толкова да го разправим? Стефан, че колата ме оставила на пътя и изгасна акумулатора и това е ума. Ще вие бай циганските номера. Ще ви запаля една свещ, ще го разбера кой е и хептей ще види добрия живот в Асеновград. Аз ви казвам, пална ли му свеща и ще му еба майката, което е. Не е хубаво така. Гледай с нощи от празник какво ми отдадаха. Гледай. Бат Стойчо да е жив и здрав в камаза джията. Вика да си го пи със здраве, вика моето момче. Гледай, Коста, гледай. Тръгнали да мен да ми пише. Та, как се казваше, та жена, това. А къла, ако има та жена, сега ще ви прочета, какво ми е написал. Аз не знам как може да има смелост да ми пише на мен такива, без да ме познава. Ето сега. Изпъквате с просташкото си изказване. Така, селения и никаква култура. Ама който няма култура да ма фани за кура. Така, я се научете да се изразявате като хората, че май до 7 години само сте псували и така и я карате. Бре, пък и много ма знаят, бе. Бре, Лилия Георгиева някаква. Лилия, ако искаш, дай ми някакъв телефон, аз да те срещна с тебе, нали да ти го обясня? Нормално да ти го обясня. Сега, ако искаш, вземи мъж ли, кой имаш там, да ви го каже и на двамата, че не е хубаво да се атакувате с мене, да се ебавате. Никой не е написал, само тя са така. Ама, нали знаете, тия хората, когато търсят, намират. Поне се запознай с най-известния. А не да ми вика, че 7 години ми липсвали. Абе, те може да ми липсват и 10, ама
като гледам хората, мнението към мене, тя няма да стане по-известна от мене. Нито я познавам, нито ми и трябва да я познавам та. Лилия ли е, каква е, Георгиева ли е, каква е. Изобщо не ми трябва та да я познавам. По никакъв повод. Сега, аз не съм тръгнал да пиша на някой, дето не е такова, ама сега не може да пишат те, тръгнали да пишат за Стефан. Кой ще му пише на Стефан? На Стефан само мога да му завиждате и това е. Аз си пия мага. Сега ще ида на Стефан до брат му да си смена акумулаторчето. Акумулаторът ми е зареден. Да си взема моето акумулаторче. А? Кое? Не. Не, ипфони. Ще взема, приготвено ме. Ето го е. Пък някой да не си помисли да пише за Делчо. Направо заминавам за църквата, казвам. За Делчо телефониста, да му да не вида някой да пише нещо за него и да му е истински профил, да видите как ще го накарам да стане бедняк. Ще му върна живота, защото виж само за... Ко да ви обяснявам на вас? Виж как ги прави телефоните с... Виж как ги прави. Щупени телефони, парчета. Е това всичко беше салата. Е това. Мога да питате Веско Джоков. Той много добре знае за какъв човек ста. Само гледайте какви подаръци. Това всичко е от него подарък. Виж. Аз му давам една трошка и той ми ги прави, обаче ми ги прави от сърце. Виж само какъв калъв ми даря скъп. И той, това не е 5 лева, 2 лева. Това е 40 лева това нещо. Е това, виж. Силиконово. Не знам какво покритие. Страхотно гледай. Едай, айфона лети. Виж тук какво става. Виж, и той да не е то. И другия да ви покажем. И то Samsung, дед го взимах. Значи не е хубаво така да се приказва за хора, които можеш ти хора. Нали? Тия хора могат. А? Кое? Те там си живеят, бе. Та те там си живеят с децата, с това, с ума и коректни хора. Бе. Аз гледам най-големите сервиза джии, като ги гледам, момчета всичките са там. Значи, аз не знам как могат да пишат такива работи. Може да се е случило, обаче ни го е правил Стефан. Сега, значи, едно е да ти го прави Стефан, друго е да такова, че фирмата, нали, SP Auto. Нещо не е добре работа. Когато го е направил Стефан, тогава може да му говорите, ама така да говорите, и че не е обвата работа. Така, аз ставам 9:30, аз ставам, защото трябва да ходя да закусвам. Веселин Джоков, тука ли? Веско, тука ли си да ходим да пием кафе на Молинарито или къде си, дедата знам. Значи не е хубаво така. Ние сме тук такъв хубав град. Най-хубавия град в България. Те тръгнали да говорят за хората. Бе, ви какви хора с тебе? Това за първи път чувам такъв да говори откачени за Асеновград, за хората. А? А, Веско, искаш ли да ходим на кафе, да ида да смена акумулатора при брат му? Защото трябва да ходя и до църквата, нали? Трябва да се палят свещички, това, но... Значи на мене, който се опитал да ми се прави на Лили Иванова, а? Добре. Не е хубаво така. Значи... Как да им го обясниш? Тук обаче мене, това ма е яд, защото пишат под скрит. Ми ти като си отворен, ще го правиш като мене. Бе. Значи едно е страха и зависта, това е голяма болест. Значи тия хора, които ги е страх, кое? Не. Не.
За мене не. Транайската е за мене. Няма повече да говорим. И за други майстори няма да говоря, защото един майстор и той много майдоса. Така било, не знам какво било. И аз съм се бил объркал, че отивам при него. Бе, ти акъл имаш ли в главата? Как може? Те са таки болни хора. Абе, вие сте си сервизи. Вие сте си, няма значение. Вие трябва да уважавате клиента, бе. На мене ме е на кура, аз нямам сервиз. Мене всичките му уважават. Ако искат колкото и да ме плюят, за мене има хора, тук не лягат да спят, бе. Не лягат, защото ма знаят аз какво сърце и каква душа имам. Много хора ма знаят и наживо. И тръгнала някаква братчетка тук да ми пише, че ми липсват 7-то години. Еми хубаво да ми липсват. Аз го казвам. Ако гледа клипа, гледам го тук да не я показвам снимки това, ма. Ако иска да ми отговори на месенджера, е така, ако иска да й го каже, нали, да се срещна, да й обясня, че ни трябва да говори така. Нали, аз не съм го казал за нея, това беше някакъв мъж. А пък сега тя, ако е била за то скрития профил с фалшивото, това вече е съвсем друго. Защото има някакви хора, нали, като ги засегне нещо, и работата е сериозна вече, защото те се засягат. Значи искат да говорят за хората, обаче и се засягат. Еми, той не може да те е голям кур и да ни таболи. Нали? Гейко ма прави милиса, ще ми издие ръцете. Чакай, бе, татя, чакай, бе, моето момиче. Чакай, ма, татко, чакай, ма, чакай, ма. Чакай, ма, татко, чакай, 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 чакай. Чакай, моето момиче, чакай, чакай. Е, това куче е по-умно от вас. Отидят писателките. Писатели, е, това куче има повече акъл. Е, това куче. Гаранция ви давам, че има повече акъл от вас. Е, това куче. Това никога няма да ви изневери, да знаете. Ама хората са много лоши. Зависта ще въезде. Зависта. Тръгнали това, Илма. После като ида в църквата, ще има свеж от 6 лева. Да знаете. От 6 лева ще има. Аз ви го казах. Първо за полицията. Да знаете. За полицията първата работа ще е свеща от 6 лева. За тях няма ли да кажете нещо? А? Няма ли да кажете за тях нещо? Милиске? Ще запаля свеща, за полицията ще я запаля и ще запаля и за най-красивата полицайка. Моя приятелка, младо момиче, да е жива и здрава. Е, това е. Млади, хубави момичета, полицайки. Да ти е драго да я видиш катаджийската кола и да си гледат работа. Това е. Всичките ме познават. Всичките. Няма кой да не ме познава. Полицай, молицай, не аз, само полицай. Всичките ме познават. Тръгнали да говорят за мене. Боже мили Господи. Вие знаете ли какво нещо е да си направиш име? Името. Това името, както и Ибрям, няма такъв като него. А? Здрасти, Кире. Абе, хора, радвайте се на живота, бе. За какво и трябва да пишете такива простоти? Голяма работа. Ставало така. Не знам кой, обаче ще пишете. Не мога да ги разбера тия хора. И мене са ма приебавали и на който има съм си го казвал. На она дърта курва от поморя с две гримни как ма приеба и ма е блокирала и не мога сега нито да я намерам, нито нищо. Мама идея, бе, и в телефона ма е блокирала насякъде. А? Що ни взимат от нея, от такива буклуци гривни? А? Има ги, бе. Тие гривни ги има и по-ефтини. Даже аз мога да ги намерам къде бяха и да ви ги покажам. Същите почти като моите, обаче не са като моите. Нали? 60 лева. Ще ми фаните кура за 100 гривна да се излекувате. Знаеш кога се излекувате? Кога е? Къде е? Пералната плеса.
Ах, гледам. Ба да има неговата мама и котето му да има. Мец? Ми пусни това и го заварти вътре, го опери и негови. Мец? Еда, мецка. Ей, сяка ти да вечера кът някъде, така, или кът се върна си пила, така. Нали видяхте вчера у нея хора как ме уважават, а? Като отидах в Казанлък, как ма гледат хората, какво уважение ми имат. Тръгнали да ми пишат на мене. Еми, вие само може да съжалявате само за тия работи, дед ги правите. После ще ме търсите да ви паля друга свеж. А? После приказват и като им запаля свещичката и като издат кура и после... И после се чуват приказки. Баба, дари, така направи, то така, много зле, ще умре. Еми, той първо са мисли, като се прави нещо. А. Както и да е, това не е някаква хвалба. Аз просто искам да кажа, че не е хубаво така да се пише за хората, което не е вярно. Нали? Това са пълни простоти да пишеш ти за един много голям сервис глупости. Това трябва да си някакъв откачен човек, дето нищо не става от тебе. Много им беше приятно, ама аз заминавам. Да отивам сега да му се карам на Стефан на ЕСПИ Ауто. Как може такива работи? Ей, отивам при Стефан. Слушайте ма хубаво, ако лъжа да умра. Викам Стефчо, дай ми някакъв акумулатор, бе. То ни държи, па ни... нещо, къвто ми дадеш. Вика, ще дам, вика, чисто нов акумулатор. Не чисто нов, ма ще дам истински акумулатор. Отивам, слагат ми го в найлона. Сега не знам, върнат ли е. Какъв е акумулатора, не знам. Обаче, ако лъжа да умра, сложиха ми готов акумулатор, ял да видиш какво прави. За 20 лева. Чакайте малко. За 20 лева ми даде Стефан акумулатор. И още е с найлона и сикара. Така че някой, ако вземе чисто нов акумулатор за 20 лева, да ми се обади на мен и тогава да приказва за ЕСПИ Ауто. Хайде. Айде аз да отивам да си сменям акумулатора при брат му, да си вземам моя. Дей са ти. Така като вземат да звънят, направо ми бърка да вгъжа. Айде. Това беше рекламата от мене.